в следващия епизод, в първи епизод, в нашото футболно епизодче, където ще участват двама ютубъри, Преслав Апостолов и Джанер Риза. Както знаете, единия има 10 абоната, а другия 7. Сега ще покажем Джанер Риза. Аз съм Преслав с 7 абоната, а Джанер Риза е човекът с 10 абоната. Той скоро ще снима клип как с него снимам и с 10 абоната и 7 абоната. Но да призная честно, той е по-добър с епизод от мене. И затова да се призная, той е по-добрия. Сега ще ви покажа Джанер Риза и неговото представление. Здравейте хора, аз съм Джанер Риза и днеска с моят приятел Преслав Апостолов ще предаваме нашия епизод, само ние двамата, как играем футбол. Ще показваме трикчета и финтове, които не само той в миналия епизод показа, но и още повече. Да, и с които можете да ги използвате, които ще ви помагат доста според мен. Така. Започваме. Сега, първи съм аз ти показвам. Да, първи е Преслав Апостолов. Гледаш мене и топката. Дай ми ли? Поле. Добре. Той е един от часовете, но вие сигурно го знаете. Не можа толкова, трябваше малко по-леко да шутне топката, но... Точно в момента, когато шутам, например. Той не можа... Други финтове ще покажеш ли? Покажи някакви полезни. Той е един от финтовете, които трябва да ви показвам. Само в коментарите пишете... Само ни трябва един вратар. Пишете в коментарите, че искаме един вратар, който да ни служи и да ни помага за следващите клипове. И също така за последващите. Защото втория епизод ще е скоро, сигурно е утре. Да. С който Джанер Риза ще го предава, но ние ще го направим като един. Да, пишете ама трябва да живеете в Деленките. В смисъл? Град Силистра. Да, град Силистра. Това е Деленки 8. Ето я. Ето го, ние не живеем на тая улица, но... Ари показва още няколко трикове, че този клип може да стане 50 часа дълъг. Джанер Риза, ти кажи твоя любим. И моя е десния. Сега ви показваме Джанер Риза, само един последен трик да ви покажа. Колко минути? 3:40. И он още. Сега показваме ви Джанер Риза. Ей сега. Един последен трик. Той не можа точно да го вкара, трябваше още малко по-наляво. И това беше последния му трик. Сега той ще показва, той ще снима и ще показва моите трикове. В момента снимаме с Huawei. Телефон, който е много хубав за такива снимани на епизоди. Samsung е също много хубав. Двата са равни. Ето е топката, с която ритъм всъщност. Сигурно повечето от вас са я забелязали. Ето марката и самата тя, ви знаете. Аз съм на 9 години, а той 11 играе повече от мене. И аз не знам чак толкова трикове, колкото него. Идват Преслав. Чакай ето къде малко да се просходим.
Ще ви кажем на другото място, защото... Защото тази бара вече ще бъде заета, пък ние сме само двама, разбира се. Да. Да, ще я вземат. И хем? И хем сега ще снимам тебе сега. И хем сега ще разходим из квартала. Сега може да ви се окаже свето, но така и трябва да бъде. Сега малко топката ще погледате и после ще видите Дженериза, защото сега е много слънчево. Не! Не, бе! Айде! Не! Я пас? Мамо, колко много хора само. Снимам? Знам, че ма снимаш, бе. Ари, почвай да правиш финтове, че 6 минути станаха. Така. Вижте. Сега. За да го излъжа тия, един от моите любими финтове. Как да го излъжа? Към. Значи, снимай ма, аз ще отивам на там. Виж се. Сега ще ви кажа друг интересен финт. Как да му взимате топката, в смисъл да му направите читане. Ако играете на читалки. Да знаеш, че имаш още 3 минути и 10 секунди. После Или съм за аз. защита, ако сте защита, пускате го сега. Да, взимаш ли? Да. Ей така се превърте краката и ще му вземете топката. Сега ще... Или ето така снимай мене. В по-интересен начин. Да. Ето сега и вижте него. Да. И по такъв начин. И сега ще ви кажа още 2-3 финта и приключваме. Приключваме с тебе, после пак съм аз, после накрая ти играй. Що колко? 7 минути, веднъж го предавам 14 минути 50 секунди. После! Ай, снимай ми клипа. Не можах. Чакай. Я? Дай да го направя. Не ми трябва. Чакай. Час. Хуари. От доста време съм правил този финт, че съм го забравил. Ето, така бачинка. Даже и камерата ми прескочи в бахти. И така, ще ви покажа един последен финт. После съм аз. Ей така. Чакайте. Вижте. Вижте. Малко се. Опитам се да направя. Ей така, ама и като бягаш много бързо, се прави трудно. И сега ще ви покажа един последен финт. Ням-ням. Старите трикове, които аз правя. Вижте. Старите трикове, които аз Без че не остават много време. Пас! Добре, сега с финтовете приключваме ли ги? За да спре топката. Ей така. Можете да го излъжете. И напред. Той са наши любими трикове, да знаете само. Това има още много по-различни, които можем, ама... Сега ма снимай вкада. Добре. Сега. За да преодолете някои препятствия ви трябват нужди и подкрепа, разбира се.
Аз не го ли показах той? Да, но показвам аз съм по по-различен начин. Ние сме правили от доста време тия трикове и... О, вижте. Той се върши доста добре. Ето, така може много лесно да ви взема топката, разбира се. Да. Опа! Изтървах телефона, извинете. Ама нищо не се случи. Ще сникаме селфи. Аз не знаеш, че от тази страна. Айде да го приключим. И един последен, който ще ви покажа сега, къде се нарича при... Ще го научите ви. Сигурно съм го казал. Да. Ама ти снимаш това. Сега 11 минути, така. Сега ние ще си подаваме. Паса. Ние ще играем сега с едни маници. Джуниор сега се обърка. Сега ще приближа камерата, за да видите топката. Ето виждате я. Чакай. Чакайте, снимаме. Ударих се с коляно и за това стана много. Я тук ти. И да, това ще бъде от нас. Надявам се да ви хареса епизода. Чакай, обърни към нас. Нашите деца. Надявам се да ви хареса епизода. Ще се видим в следващият. И довиждане от мен, Преслав Апостолов. И от мен, Джанер Риза. И до нови срещи.